кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Наричат го титаничния кавказски красавец, връх Казбек, 5033 метра височина. Покорен вече и от петричани. На върха стъпиха Митко Маринов, Мартин Маринов, Розалина Доманова, Димитринка Ангелова, Красимир Ангелов, Димитър Дуевски, Евгений Тодоров, Марио Антонов. Разказ сега от първо лице за преживяното, за преодоляното и за силата на духа, която не поставя граници на възможностите. Подготовката по принцип ние имаме така опит последните години с по-високи върхове, нали, чисто самата група, всеки се подготвя по самостоятелен начин физически. Самия този върх беше не от най-трудните технически върхове. Нали, ние сме правили и по-трудни върхове технически с нали, нужната екипировка, катерене, така че това не беше технически, не беше проблем. Физически самостоятелно се подготвяхме, като направихме и нали, някои мероприятия преди това, чисто за така спотяване на колектива, да видим кой докъде е стигнал. Едно от нещата, което се е смисъл, чисто екипировката трябва да е доста подготвена. Ние нали, използваме лагерите са ни на палатки, трябва да има шалтета, спални чували, раници, въжета, екипировки. Нали. Това е една от нещата, където по принцип трябва да е всичко подготвено още предварително. Впоследствие вече 5 човека бяхме с самолет, 3 човека бяха с пътуваха с кола от тук през Турция, където така улесни пренасенето на багажа, тъй като си обемно. В случая там, като се събрахме в селцето, което е под върха, комплектовахме се, така да се каже, с автомобилни пренасят от 1700 метра на 2100. Оттам тръгваме вече на самото изкачване, което продължи. Колко време продължи и това ли са на два етапа се изкачва? Ами, значи от 200, като тръгнахме първия ден, стигнахме до около 3600, там, което правим лагера. Всъщност почти всички правят там лагер. Там всъщност останахме на палатка една вечер. На другия ден се качихме до 4200. Останахме един час, нали така, малко да се аклиматизираме и следахме да спиме пак на лагера. И в случая в сряда, около 3-4.20 сутринта, тръгнахме за върха, който бяхме на две връзки, нали, 4 човека, една група малко, които бяха с по-бързо темпо и другите трима, включително и мене, нали, бяхме на втора връзка, като пристигахме на върха в порядъка нещо 20 минути разлика, но значи 3.30, около 10 часа сутринта всъщност бяхме на върха. Да, близо 7 часа. Времето, точно деня, хванахме, то даже се развали на самия ден, който качвахме. Голяма част от времето, от изкачването беше в мъгла и много силен вятър. Даже имаше доста групи, нали, които се отказаха. Нали, в случая ние успяхме, нали, слава Богу, да се качиме на върха и вече оттам надолу. На нас... Колко време стояхте на върха? Еми, около 10-15 минути да направим позволяват снимка, да такова, то нали, все пак и нали, да, времето не е много приятно, ако имаше хубава гледка нали, да се откриеш, сигурно щехме да се задържиме повече, но в случая гледахме да тръгнем, защото от следващия ден се очакваше още повече да се развали времето и гледаме да слизаме надолу, нали, все пак да... Това е като правило, като се качиш на върха, гледаш просто по колкото се може по-бързо. Слизането също ли толкова време отне от Казбек надолу? Ами слизането не. По-бързо слезахме около за 3-4 часа до самия лагер. Там всъщност нашата трима човека от група
около половината група всъщност остана да спи още една вечер. Трима човека слезнаха директно на селото. Ние преспахме да отпочинеме, събрахме багажа и на следващия ден слезнахме, имаме още около 4 часа. На слизането вече от лагера надолу времето се доста развали, имаше дъжд, то там се минава през едни ледници и си беше голямо приключение. Мико, какво ви води и теб и всички останали в такива по-екстремни ситуации, когато знаеш, че малко ли много рискуваш собствения си живот, независимо каква е подготовката ти предварително? Тук психиката ли е най-съществена? Ами, тук по принцип трябва да се има предвид, да, комплексно е, но трябва да се има предвид, нали, аз също по мен си забелязвам, че последните години, нали, аз от доста време така занимавам се с алпинизъм, нали, ходим по планините, преди години, когато беше моето начало, аз покрив баща ми, защото той, нали, е алпинист, доста отрано тогава почти никой не се занимаваше. Но сега вече в последно време доста хора са заинтересовани. Трябва да се има предвид, че в началото има доста ентусиазъм, нали, който, нали, не може да преценяват рисковете, нали, нямат достатъчно екипировка, опит. И трябва да мине едно време, може би една-две години, нали, да натрупат опит, за да може да този ентусиазъм малко да се изпари, да реалността, нали, да видят как. До тогава би трябвало доста с водачи, нали, доста резервирано, нали, да не се изхвърлят. Но опита определено е, подготовка, не само физическа, трябва да се преценяват рисковете, да се поручва терена, времето сега вече, нали, се позволява доста обстойно поручване на, е възможно през интернет, нали, на времето, на маршрути, информация да се вземе, нали, то си е един вид, като всеки един връх, един проект, нали, който се изисква нужните ресурси и внимание, нали, почти никога не трябва да се тръгва нещо без да се знае къде се отива или как ще е времето. Здравословно ли е да има известна доза страх? Е, със сигурност. Винаги, значи, ако няма страх, определено вече риска е прекалено голям и те има много имена в алпинизма постоянно, нали, който взима прекалено големи рискове, рано или късно нещо се случва, нали, много рядко така, да останат, нали, достарени, така да се каже, без някакви инциденти. Така че трябва да има, нали, някакъв страх. Като проект от тук насетне, нашата група обмисля ли? Къде ще бъде? Ами, нашата група по принцип искаме всъщност да направим, не знам дали ще е тази година или следващата, така Матерхорн искаме от швейцарска страна по принцип да го качиме. Това е един от проект. Вече групата има желание и за някой 7000-ник. Така че мислиме да... Нали, но това са... Още, нали, нямаме нещо конкретно, нали, като дата, това може би за Матерхорн. Също знам, че имат желание и за Монблан, нали, за най-високия връх в Европа. Така че има някакво набелязани. Въпрос на, според мен, на време и все пак да може, нали, с тези COVID пандемии, нали, ситуации, нали, да може да се пътува спокойно. Последен въпрос, как се чувстваш, когато покориш един връх, който е доста висок? Еми, определено има доза радост. И то се чувства човек после като с една изпълнена задача. Има едно удовлетворение, нали, радост. И в последствие, нали, дори да има някакви трудности на момента, забравят се с времето, остават приятните моменти, нали, спомените. И общо взето тръпката веднага след една-две седмици, колкото и страшно да е било, следва идва друго желание пак да се повтори. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.